Здравейте! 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 Това е нов клип на Майнкрафт и виждате Nether портала. Ето тук, пред нас. И много съм се променила от миналия епизод. Ходих да събирам диаманти и намерих 10 диаманта, 10 Golden Apples и си успекох цял стак Iron. И съм се взела още една нова кирка, защото стон кирката се щупи. И тук се опитах да правя кучки. Ето вижте. Но стона го използвах целия, затова ще си взема от тук стон, докато се щупи Iron кирката. Спаун поинта ето тук и ето тук. Добре, скачаме слаговете. Успях. Това е доста високо. Става се. Ларей. Пак се кали. Както виждате, това е... Да. Но за жалост, още не съм убивала ендърмен да се телепортира. Хора! Това е... Моля! Още един вилидж. И ме изненадахте и с конете. Точно на кожа. Да, вече ще имам за... как се крафтваше? Мале, вижте. Бук. Така. И така. Книга. Yes. Ей. Имам. Благодаря ви. Даже това тауър ще ме ориентира. Бата. И мутика. Ще ме питате за какво ли? Отговорът е лесен. Аз нямам никакво място в инвентара си. Трябва да си крафтна 2 честа. Мале. Но съм зле в крафтването. Оля, точно ще ме стигнат 16 планка. И това ще ми трябва. Това. Така. Ще организирам малко инвентара. Това ще отиде тук, това тук, това тук. Това ето тук. И
организирах добре инвентара. Този купър трябва да го махна и ще отида да събера малко. Вижте колко голям ферма имаме. Трябва да ущупя. Имам ли семенца? 2. Silly place. Толкова хубаво напред се направихме. И остана финала на видеото. Така се крафтваше. Така. Премествам всяко блокче. Така. И вече имаме Enchanting Table. И сега ще го сложим. Ще го сложа ето